И здрасти хора, аз съм брат Мамен и да, знам, отново почваме нова поредица, не ми пука. Така, тази поредица е една от... Аз лично съм играл много игри и настолни и всякакви, и анимета съм гледал много, но това нещо никога не се забравя. Yu-Gi-Oh! Хора, Yu-Gi-Oh! Е една игра, която е по принцип по аниме, японски произход, идва от Япония и се играе много лесно с... Аз лично съм 18 левел, да не гледате тъпото грайндене. И специално за вас мисля, не тук, шопа, да отворим един пак с карти и да видим кой ще ми се падне. Аз обичам това Master Blader. Това Master Blader пака, той е нов. Излезна преди една седмица-две, така че мисля него да отворим. 9 пака за 450 кристала, за 500 е 10 пака. Ще стана 35 диаманта, но не че и за други използвам. Така ето го корибото. Така, отваряме този пак. Имаме шит карта. Шит карта. Шити карти. Я да видим. Тука. Тая имам. Това не е лошо. Така, ето го корибото отново. Това корибо е много сладко. Искам корибото. Добре. Ок. Това е интересно. Тая карта е хубава. Така. Това има така. 1200. И тя не е лоша. Шит. Дракон Кинг. Тая е стажирата за жалост май. Иначе много яка карта. Дракон Кинг е добра карта. Искам Master Blader. Искам този на пакетчето. Тъпа. Шит. Добре. Паднаха ми се няколко хубави. Което е хубаво. Хубаво. Така. Отваряме. Така, шит. Това не е лошо. Така. Отваряме тези кой пакет да ги броя. Така, вече имам. Добре. Така, шит. Та има хубав ефект, ама те с малкото point имат як ефект по принцип. Шит. Това е хубава карта. Хубава Magical карта. Така. Това е хубаво чудовище, не е лошо. 1400 има и много малко защита. И тази карта не е лоша. Тази карта е хубава. Тази карта ще се сложи в тестето. И това беше от тестето, явно. 9 пака са толкова. Това са ми новите карти. И аз мисля една от тях, къде беше ето тази, да сложа в тестето си. Лерар, контрол. Ако искате да ми видите тестето, ще ви покажа и тестето в момента. Ще си места картите. Така, ето ми го тестето. Ако искате да го видите, нали, то е максимума карти. Така. Да идите дека. Така, първо да прибавим, ето, да ми видите дека. Имам Dark Magician, Girl, Dark Magician, Кривия скелет, Синокия, Червеноокия, Кръсъв драга, Feral Imp, Dark Magician Attack, Double Summon, Dispel, Yami. Имам доста карти. Мисля да махна тази и тази, поне вече знам какво правят. Така, мисля да сложа, не знам, може би Дракон Кинг. Ще сложи Дракон Кинг и този, който нямаше как да не си го сложа на мястото на тези две карти. Double Summon за мен е адски полезна карта. Наистина. Защото ако изкарам, например, да кажем,
имам... Това не е сакурецо. Аз му викам сакурецо, не знам. Ако имам сакурецо на полето, мога да спауна... Имам синеок. Имам и фералимп в ръката. Мога да използвам картата да спауна фералимп и синеок. След това, което синеокия е една от яко силните карти. Тази версия на играта се базира на по-старото аниме, така че не очаквайте новите карти 4500 G. Това е по G, пък аз. Атак и дефенс, така че това е по старото аниме и който е гледал анимето знае кой е Ями Бакура. Не се смейте на името Бакура. Това е японско име, все пак. Така, 20 левел ми го дава, така че да играем. Аз преди малко бих, така че няма да ми е проблем пак да го бия. Дано ми даде хубава първа ръка. Бих искал Double Summon и две хубави карти и синок. А ще е чудесно начало за... Нали. Така, Ями Юги срещу Ями Бакура. Добре, аз съм първи. Това е ученцето, ако ми се падне, съм първи. Така, Дракон Кинг, което току-що карта. Като гледам има жертви. Аз ще трябва да играя тази карта. Той сигурно ще ми вземе Дракон Кинга. Той не че ще ми изкара по-хубави карти, но мисля тук да приключа хода си да ми набие колкото ми набие. Следващия ход поне по-хубава карта ми трябва и ще стане. Поне Фералимп да изкарам, ще съм щастлив. Добре, изкарвам ми. Добре, Фералимп няма да е добър ход в този момент. Трябва ми. Добре, директна атака ми прави. Не знам какво да правя. Освен да му игра тази. Добре. Това мога да го замоса за някаква. Той ще ми вземе Дракон Кинга. Трябва да изкарам Дракон. То Дарк. Добре, ще заложа тази карта. Така. Сетвам тези две карти. На полето сетвам тази и... Игра тази. Аз съм го пак заварих която. Добре, искам да му видя все пак картите. Добре, взимам от тази, защото знам коя е изобщо. И той ми взима Дракон Кинга, както предвидих. Очевидно ще ми вземе Дракон Кинга. И аз какво да правя сега, хора? Той пък ще ми вземе Дракон Кинга. Тук губим. Между другото. Сега ако не изкарам... Не. Сега ми трябва Синок. Синок ми трябва. Той сега ще призове това. Не, той сега ще призове Да, моята рането. Драго, тегли. Сега ще ми призове да. This will rock. А само монстър атак. Добре. Изкараме още едно. Атакува ми дракона, той ще ми го бие. Добре, тук умираме, мисля, че мога да се предам, защото той иска... Да. Той сега ще завърши хода. Аз няма как да изкарам по-силно чудовище в момента от Дракон Кинга. Точно сега ли ми се даде? Тази карта исках преди малко. Но все пак няма се предам, защото истинския Ями Юги не би се предал толкова лесно. Така, батъл. Ако няма две чудовища на полето, той не може да пусне Дракон Кинга. Което значи, че за мен е улеснение. Така, Дракон Кинга изисква две жертви, доколкото. Да, даже май иска. Сега ще май... Добре. Ако сега ми го призове, окей. Значи иска само една жертва. Окей. Така. За сега ще държа положението така. Като не изтегля някаква хубава карта. Супер. Така. Играм тази. Така, хоп. Няма да слагаме в дефенс. И играм батъл. И така по една картите ще ги бутнем. Чакай, хоп, няма да завърши хода. Не съм глупак. И тази карта знам. Тази карта е гадна. Смени атаката. Но това няма да спаси.
Така, продължаваме с играта. Забравих да кажа в началото, по принцип обичам да си казвам като самия Ями Юги, it's time to duel. Понеже така казва той във всяко начало на дуел. Така, аз тук ще му направя сериозния демидж, ама сигурно клипът ще спре. Curse of Dragon. Изкарвам Curse of Dragon. Проклятието на дракона. Аз ще жертвам магиосника ми, за да призова Curse of Dragon и ще игра. Така, атакувам това, не ми показа скапания му ефект. И да, той не може да атакува след това. Така, атакуваме с Curse of Dragon директно върху поинтовете му и той даде един аргумент, който иска да си го прочете, въпреки че на 100% не е свързан с тематиката. И така, следващото, мисля да игра, добре, супер карта, сетваме нея, така сетвам тази моя карта, така, атакуваме с нея и Ами Бакура, мисля, че си мъртъв от моя проклятие дракона. Да, мъртъв си. Не ми копиш ли? You win. И на 1100 поинт губих. Той ми взе Дракон Кинга, аз бях оплашен, че той ще ми извади Дракон Кинга и след това, но да призовеш карта с 2 жертви ти изисква късмет. Това е тази карта, вече имам няколко пъти, ти изисква късмет да не ти убият чудовищата и 2 чудовища. Така че аз карах късмет, че не ми го призва. И мисля това да бъде от този клип. Надявам се да ви хареса на Yu-Gi-Oh! Така, Duel Links. Това видео не е спонсорирано, така че следващия път ще играем срещу Джоуи. Просто ще играем срещу Джоуи. Тук ли е тия? Добре, играем срещу Джоуи. Даже тук, ако има тия, му да играем срещу тия. И да, надявам се клипа да ви е харесал и не може. Трябва да играем срещу тия. Окей. Мога да играем срещу 20 лева тия. Така, благодаря ви за клипа, за гледането и за отделеното време и лек ден, лека вечер, когато гледате клипа. Бай!